Да, ма по-тихо. Заедни против мастурбацията. Като цяло... Съм чувстваш боли. Не вали, давайте. Виж на пъти, просто кажи, че вали. Значи, като цяло, за смисъл на всеки как му харесва. Знаеш за какво се? Знаеш кой си беше признал? Ама не, да. Добре. Да, на въпроса, значи, веднъж си писах с едно момче и го питам какво Ма правиш. за момче е нормално. И го питам какво правиш. Назад, боже. И какво? И нали го питах какво прави, той вика ми гледам порно. И аз ми добре. И след 2 часа какво му написах? Свърши ли многоточие? С гледането. Да, а ти за или против? За. В смисъл, какво? За какво въобще е този въпрос? Какво се бъркате в... Не знам, в личния живот на хората? В смисъл, В този случай се води сексуален. да. Нали е Ask FM? Да, точно, обаче... Да, знам, може би е по-добре да не го правиш докато си девствен. И аз съм на този пример, че не трябва да се прави докато си девствен, ако си момиче. Не трябва да се прави, ако си момиче. И така, и така. Ти нещо навлязеш ли на дома на момиче? Ма не, странно е просто докато...